Direktno. Dobar dan. Zdravite. Zdravo želaj. Zdravo. Pa najhovije pozdrav. Понеже цел живот с... Не само. Какво е поздраве? Здраве ти желая. По-хубав от... Чакайте една снимка, бе. Чакай, ще... Ще паднем. Добър ден. Давай езико сега, разказвай. Добър ден. Разправя сега подробности. Айде, разказвай. Така, пречиствателна станция Пловдив. В момента вървим по главния път. В ляво е механичното стъпало, решетки, пяскозадържатели. Всичко е обновено, ново оборудване. Всичко старо е премахнато, на негово място са изградени нови съоръжения. Малко по-надолу ще видите лотейтерите. Абсолютно всичко е ново. По европейски норми. С тая модернизация постигаме всички изисквания на европейското законодателство за като изисквания за екология. Приемник река Марица. Първа категория. Така. Първични радиални отдаители, значи пречиствателната станция за 450 000 еквивалент жители. Предвидено е с тази модернизация да поеме и цялата Родопска яка. Всички населени места, които са в Родопската яка, влизат в южен входен колектор и водата пристига до така, след първичните отдаители са биобасените. Един нов биобасен, да можем да си постигнем показателите. Металното стопанство. Това е метан станция. Това, това е метан станция. Всичко е абсолютно ново. От кота 0, които да направи, събития метан, поемаме 50% от необходимите нужди на пречиствателната станция от електроенергия. Така. Потайката влиза вътре, произвеждаме метан. Добре. Зелена енергия. Зелена енергия на 100%. Искате ли да отидем там и там да говорим, да освободим желаещите да вършат други? По-безшумно място. Моля? Някъде на по-безшумно място. Безшумното място е там, където не се строи. Те са много безшумни местата вече. Парламента. Там специално не. Няма. Е, Пловдив, нали всичко е най. Ела, госпожо, е тук. Знаеш какво е? Така да застанеме, да разкажат, за да не се... Така, ето тук, който иска... да питам. Малко само по-така да дойде и... Какво ви води насам? Момент. Елате. Да. Колкото и да... Първо ще послушате малко, за да... Да. Ви е интересно. В момента се намираме пред първичен радиален отдаител, който пречиства механично отпадъчната... Може ли камерите една крачка само вода? Назад и ще започнем? Момент. Една крачка назад. Може ли? Да е по-широко, да съберете всичките в една дъгичка така. Тук все още пречистваме механично водата. Избистрената вода отива вече в биологичното стъпало, където се пречиства с микроорганизми. Но това съоръжение е много важно, защото отделената отайка захранва метан танковете. Благодарение основно на тази отайка ще произвеждаме метан, който съответно с когенерация ще се връща като електроенергия за нуждите на пречиствателната станция. Пак казвам, 50% от необходимата електроенергия на станцията ще бъде поета от когенерацията и метан танкове. До сега къде отиваха от те отпадни води? Те отпадни... Не,
на утайката я обезводнявахме и я депонирахме, но не можехме да я обработим. Да. Не можехме да използваме толкова. Тона утайка Пловдив е утаил в земята, плодородната Тракия? Всяка година по 20 000 тона утайка. Не думам. Произвежда. Всяка година. Така. Сега това количество ще бъде драстично намалено. Включително по-надолу ще имате възможност да видите най-новата за първи път в България термична инсталация за изсушаване на утайки и соларна инсталация. Те са едни оранжерии, които използват слънчевата светлина, топлина по-скоро, също да изсушаваме. Тази утайка излиза с сухота, която позволява да се изгаря в ТЕЦ или в циментов завод. И затваряме целия цикъл. Няма да имаме утайка, която да се чуем какво да я правим. Отива за изгаряне и се оползотворява по този начин. Само да кажа, че това да го открием, ще го поканим. Откривате, ще го открием. Да. Първо искам да поздравя гражданите на Пловдив. Аз съм открил стотици пречиствателни станции в България. Стотици. Най-съвремени, най-модерни, но винаги за Пловдив е най-модерно. На много места има части от това, което виждате тук, но отсреща това, затова застанах тук, нищо, че ви бериши. Това отсреща е метан станцията, защото от целият отпадък, вие чухте, 20 000 тона са депонирани в почвата. Колкото и добре да се депонира, то винаги с годините се разлага. Така че от тая метан станция, това, което ви мерише, се превръща в енергия, която енергия движи пък пречиствателната станция. За 450 000 човека и фактически яката от селата. Цялата родопска яка. Родопската част от община Родоп. Огромен проект. За 120 милиона. Последните вече неща, които ние започнахме, вършиме. Така че, Зико, няма да имате много какво да откривате в следващите години, защото не се работи. Зад нас е всичко, което сме си изработили с труда. Като правителство, като община. Изпълнители на най-съвременно ниво. Това са факти. Някак като кажа, нищо не било направено. То само пречиствателните станции, които липсват. И от тук идва здравето на хората, чистотата на въздуха, чистотата на почвата, чистотата на водите. И най-вече веднага след станцията в Марица ще се излива абсолютно чиста вода. Рибарите могат да дойдат след станцията. Затова сме дошли. Това ни води насам. Да видим с труда си какво е постигнато, а то виждате, край да му се вижда. И това е в полза на здравето на хората от Пловдив. Въпроси имате? Да. Имаме въпроси, разбира се. Да. Кажете ни, вие сте запознат, как вървят разговорите в момента с останалите партии? По-близо ли е ГЕРБ на качка от съставяне на правителство? Добре, или надеждата? Или надеждата аз мислях, че първо нещо за пречиствателно да стане. Ще питате и що... Говорихте вече за мен. Кажете така, ми. Добре. Вижте, всички партии още на изборите са декларирали какво могат и какво не могат да правят. Така че да го преповтарят всеки ден не виждам абсолютно никакъв смисъл. В една подобна ситуация, в която е изпаднала страната като политическа криза, единственото, което е разум. Разум да има правителство, да има парламент. Защото парламентът за радост работи. Ела, Деляне! Даже съм го взел от Делян Добрев, защото има доста напредък по много теми. И ние правим в парламента коалиции всеки ден с огромни мнозинства. Най-малкото заради парламента трябва да остане още време, за да може да се свършат и тези неща, които са и законите по плана за възстановяване и всичко останало. Така че, без нерви, без его, никакво значение няма в кой мандат е. Дадох вчера формула. Не казвам, че тя е най-правилната или единствена. Но ако след всичките тези срещи на политическите партии
Това е огромен напредък. ПП, ДБ, БСП, ние и така нататък. Може да се изготви документ, гарантиран от политическите партии, от министри, които не са политически лица да дразнат, ето както е служебното правителство, с кратък мандат, месец, два, три, пет, колкото се разбереме, да мине зимата, да се решат проблемите и оттам нататъка ясно е, че се отива на избори. Трябва ли сега или след няколко месеца? Това е единственото, което ни води. Ако е сега, нищо повече от това, което сме направили до сега, няма да се направи. Ако е след няколко месеца, във всички случаи ще има повече полза. Така че волята на партиите, желанието на партиите, на сила никого не можеш да накараш, е, но поне всички декларираме, че в името на хората. Подобен вариант не ощетява никого, не привързва никого към никому и в същото време дава решение по основните теми. И вчера казах, готови сме да говорим за отваряне на бюджет, но без документ, какво точно ще подкрепиме всички там, цитирам Милен Велчев, това е сватбарски бюджет. И фалита ни е сигурен. Бюджет в този му вариант бихте ли подкрепили? Асен Василев направи много бюджети. И сутринта, между другото, при вас точно, при вас в Нова телевизия, замшефката на Подкрепа, мисля, каза, тъй като ние от ГЕРБ не сме участвали в никакви разговори през тези две години, че когато те са поставили въпроса за минимална работна заплата, за увеличение на доходите, господин Василев тогава им отказал. Тогава всички вие, само преди месец, ве хора, във вашите студия казваха, ГЕРБ ще се държи ли отговорно да подкрепи бюджета на тогавашния кабинет Петков. Ние не само го подкрепихме, но особено подкрепата на бизнеса беше изцяло предложена от нашите депутати. По искане на работодателите и синдикатите. Ето, живи здрави се може да ги питат. Питам за един месец. Кое се промени, че вече бюджета, който лично Василев е внесъл, с заместник Русица Велкова, тогава сегашната министърка, се промени, та отново да ни поставяте въпроса, ако не се подкрепи бюджета, катастрофа. Значи финансов министър, който не може бюджета му повече от месец да издържа, трябва ли пак да е финансов министър? Айде да само говоря с факти в момента. Никого не нападам. Преди два месеца подкрепихме с всички гласове. 200 гласа имаше бюджет. И що не е сметна този бюджет като хората тогава? Що тогава не са направени всичките им 16 точки? Какво се промени сега, понеже предизборно? Искат да си купят гласове? Десетилетия наред партия, която си позволеше такова нещо, от вашите по-стари колеги журналисти, беше заклеймявана като предизборно пазаруване. Кое се промени сега? Добре, имат гласовете ни, за да отвориме бюджет. Но преди това да е разписан документ, подписан от лидерите, че само по това, което се отвори, само това ще се прави. Вчера из БСП срещата ни мина много добре. Имат разумни предложения и те. Повтарям, това е да отвориш този резервуар, без да си сигурен на къде ще изтече. Ще отговорят ли обаче всички тези предложения на исканията на хората за по-високи доходи? Знаем, днеска протестират. И то много. Протестират, защото само преди месец и половина техните доходи не бяха защитени от партията на промяната и Асен Василев. Трябва ли да се увеличат? Естествено, че трябва да се увеличат. Основателни ли им са исканията? Основателни са им исканията. Ето като отворите бюджета. Основателни са им исканията. Ще предложите ли съответната? Ами ще дойдат парите от стабилността в държавата. Оттам ще дойдат. И вместо за батерии да се направи така, че само една сметка с
Делян Добрев правихме сега в колата, докато пътувахме до вас. Нямаше по-добра и социална политика от санирането. Защо? Първо, стотици малки фирми санираха блокове. Хиляди работни места. Вследствие на това, по-скъпа собственост за гражданите, близо 40-50% по-ниска енергия и по-дълъг живот, особено на панелните блокове. Не само това. Сега Добрев ми изчисляваше в колата, че ние само от това, което сме направили в санирането, говоря за ГЕРБ, 1 милион киловатт-часа, мегаватт-часа, на година сме спестили. И изнасяме. Това са един реактор голям на Марица. Този ток държавата го е продала и е спечелила вследствие на икономията, която се е получила от санира. Така че кръгът се е затворил, като инвестицията абсолютно, изплатена, която е направена на държавата, а ползата на гражданите е огромна. Така че плана за възстановяване незабавно, поне за 1,5 милиарда трябва да се отвори саниране. Ето ви пример, който е еднакво хубав за всички. А не за 1 милиард долари ин-хаус процедура в гранитна зала на Министерски съвет за батерии. Да, 200-300 мегавата батерии не е лошо да има. Особено да подкрепят соларни паркове. В смисъл, когато на обед слънцето е най-силно и енергията да се акумулира. Ма 6000 мегавата, колкото три козлодуя в батерии, вие просто не си ги представяте така на картинка как изглежда. Каква зима ни очаква при този бюджет, който е в момента? И ситуацията, която... Би зимата на Асен Василев, пак ви повтарям, само преди месец и половина е направен от Асен Василев и партията на промяната. Защо? Кое се промени пък за този месец и половина? Напротив, падна цената на газа, падна цената на петрола. Ето днеска отново с Добрев смятаме. Еми вече всички партии се съгласиха, че левчето, за което говорихме, може да се постигне. Даже и да България внесли проекто или ще внасят проекто. Всички партии, да, и промяната включително. И промяната. Все едно не са управляли до вчера, внасят си проект. Това левче от кога можем да го очакваме и да го усетим всички ние, отивайки на бензиностанциите? Еми в момента, в който се приемат всичките тези закони. И той може да стане много бързо. С огромни мнозинства ние сме предложили. Дет се вика, другата седмица може да се гласува. Господин Борисов, бяхте оптимист преди 4 дни в Пловдив, че ще съставите правителство. Аз съм оптимист вследствие на вашите въпроси. Но сега как гледате? Моля? Сега как още гледате? По-голям оптимист. Натиска на хората, на народа, на синдикатите, на всички, или трябва да влезем в час и няма... Какво значи не се харесваме? И не се харесваме. Като не се харесваме, слагаме един списък с това, което ви е важно и питате, подкрепяме го и тогава се разпускаме за нови избори. Това е отговорно поведение. Ако не ви подкрепят и ПП предложи правителството, ви ще подкрепите ли името на хората и името на това да има правителство? Вижте, ние можем да подкрепиме всичко в името на хората. Аз няма как обаче да обясна след това, защо виновниците за тази криза ги подкрепям отново да направят същите бели. Ако се съгласат на предложението, което казах, предварително да се подпише какво имат право да правят това правителство, разписано, ще ги подкрепим. В името на хората. Тръгнат ли да правят глупости, обаче ще бъдат свалени, защото ние няма да се цапаме повече с тях. Те, забелязвате ли, че не случиха на партньори, бе? Слави Трифонов и неговите мафиоти, крадци, напуснаха ги. И ги свалиха всъщност. С Корнелия Нинова се скарах. 200 000 избиратели си тръгнах. Сега чух вчера господин Петков, че казва с никакви участия на ГЕРБ. Еми, това означава, че с ДПС ще направя. Това означава, че с Възраждане ще направя.
тогава те не могат изобщо да говорят за ценности на Евросъюза и НАТО. С едните, с ДПС, ги имат тези ценности. Възраждане искат референдуми по тези теми. Защо? А вие с кого виждате най-добрия вариант за съставане на правителство? Единствено, в такава ситуация, нестандартно решение. Документ, подписан от политическите партии, за кратък период, кой както го разбира кратък, може и за 3 дена, може и за 3 месеца, може за 6. Само това, което сме подписали, за да няма след това някакво хрумване пак за инхаус процедура в Министерски съвет и ние като се дръпнем да кажат, ма ГЕРБ свали правителство. А министрите да бъдат експерти? Затова има лидери, има изпълнителни органи на всяка партия. Къде комисия, къде съвет, различно. Нямате когато претенция. Мине, моля? Нямате претенция да сте премиер. По да ви кажа, в друга държава това нямаше да се обсъжда. Нито има по-опитен, нито по-можещ, нито с по-голям авторитет навън, защото миграционната криза ще спра веднага. Той защото разбира, преди две години... Готови за премиер? Не, няма да го причина това нито на себе си повече, нито на семейството, нито на партия. Защото вие виждате, в една демократична държава излиза министър-председател и казва, аз арестувам моя опонент. И това за вас е нищо. И това за вас не е скандал. И това не е... И вие същите говорите за права държава. Не ви ли е срам, бе? Не ви ли е срам, бе? Той се хвали, че ме е арестувал. Пред децата и пред семейството с бременно дете. Не те ли е срам, като журналист? Или не си? Извинявай за тона, но всичко това ми е минало през главата. Защото сега щеше да има нула миграция. И щеха да ви дават пак пари, и пак за батерии, за радиостанции, за кули и за каквото е видо. Извинявай, има, много ми е вътрешно. Много ми е вътрешно. Извинявайте още веднъж, нищо лично към вас. Просто... Може би да ви задава един въпрос. Задавайте. Споменахте ценности Украина и НАТО. Появи се информация в международни издания, че Нидерландия би дала старите си F-16, ако ние предоставим мигове на Украина. Как ще коментирате тази? Първо, ценностите са били, не че ние ги нямаме сега, но поколенията преди нас, Първанов, президента, премиера тогава, царя Сакскобургски, Мони Паси, които тогава се наричаше цивилизационен извор. България ясно е тръгнала в двата съюза. Европейски съюз и военен съюз НАТО. Подписвали сме, а и в момента в парламента на базата на тези два съюзи се правят огромни коалиции. Такова предложение аз бих подкрепил. ГЕРБ би го подкрепил. То е смислено, защото е в рамките на нашия Атлантически съюз. Но в същото време това е тема, която напълно бих се съгласил с мнението на президента Радев. Той най-добре от всички знае какво състояние са нашите самолети, какви са новите самолети или тези, които ще дадат. Те ще помогнат ли на нашите летци по-бързо, влизайки да се и обучат за новата ескадрила, като дойде. Всичко това, все пак ще чуеме неговото мнение и ще го подкрепим. Защото считам, че в тази сфера по-подготвен няма от него. Иначе като рамка, аз съм за. Какъв е според вас механизма, ще ви върна пак на бъдещо правителство, това съгласателство между партиите, за да го има, да то не е съглашателство. Случи. Това е ясен договор пред всички, ясно, за да отговориме на вашите въпроси, ясно, и искания на хората. Питам какъв е механизма при условие, че има конституционен ред, първи, втори, трети мандат. Как да стане? Аз не казвам да нарушиме конституцията. Така. Както в момента всички партии в парламента пред вашите камери разговарят, уточняват при програми, уточняват откъде и как ще дойдат парите. Вчера имаше бюджетна комисия, в която всички гласуваха за
продължаване на стария бюджет. Защо? Ами защото всички ги е страх от отварянето на бюджет без подобен документ. Тиреч в парламента, сядат представители на всички партии, подготвят експертно подобен документ. Ако не искат заедно, всеки пращат го след това от всяка централа, за половин час се подписва, връщаме и депутатите влизат в зала и гласуват. Тоест не се извървява първи, втори, трети мандат? Тогава няма значение в кой мандат. Дали е втория, ще подкрепиме втория. Дали е третия, ще подкрепиме третия. Важно, че хората оттам ще си тръгнат и ще чакат и увеличение на доходи, и ясна рамка как ще се харчат парите, и всичко останало, за което говорим. Тоест да разбираме, че след тези разговори вече сте крачка напред. Дали ми извини? Да, да разбираме, че сме крачка напред след тези разговори за съставяне на правителство. Това ли да разбираме? Ами за това съм оптимист. От края на краищата вашите въпроси ме правят оптимист. А каква е визията? Вие говорите само за какво може да се свърши. То може така да се свърши. А кога да очакваме? Кога да очакваме? И с кого още трябва да водите? С риск отново да кажете, че има някакво затопляне между мен и Радев, а такова няма. Но президента Радев в случая постъпва много мъдро. И вие най-малкото, което е, успяхме да приеме тези закони, особено за бизнеса, за подкрепата, за битовите потребители. Е сега още няколко, които аз съм убеден, че и за горивата другата седмица ще бъдат готови. Вече всички озряха. Може да не е левче, може да 95 стотинки, нали? Но във всички случаи ще е още понижение, защото имаме редкия шанс да имаме рафинерия в България, да имаме, ползваме дерогацията на Европейския съюз. Така че министър ще отиде, ще се договаря с производителя. Имаме големи възможности. А каква е визията да бъде премиерът на това правителство, за което говорите? Каква е визията? Мерише ли тебе? Мръдни нататък, за. И на мене ми мерише. Това е. Каква е визията за премиер тогава на това правителство, за което... Той тогава няма никакво значение. Е, как да няма? Трябва да има. Няма. Тогава няма значение. Защо? Защото парламентаризма ще вземе връх. България се люшка, нали? Тъй като премиера е винаги най-овластения. И когато има и най-силната партия, надали това е винаги най-доброто. Сега пък президентът е свръховластен чрез процедурата служебно правителство. В варианта, който предлагам, подписан от партиите, поет ангажимент, защото ако някоя се дръпне, вие ще кажете, чакайте сега, вие сте подписали това, пък сваляте правителството. Народът ще накаже тая партия на избори. Когато са подписани, знае Делян Добрев, за това е за, или Чолаков, за другото е против. Разписано, ясно и точно. Както и другите партии. Може ли за местните избори да ви върна, които вече партиите се активират вече за местните избори до година и те са важни за ГЕРБ, доколкото разбирани. Те са важни. А на този фон как ще коментирате ГЕРБ? Има ли шансови за пак да има кмет до година? Защото миналия път останахме с убеждение, че едва ли ние свалите политическото доверие от кмета, пък сега стоите до него. Аз поне три пъти казах, че Зико се... Малко семпо звучеше. Какво ще казахте с господин Димитров на път, за да съм ние с господин Димитров... Да, първи въпрос. Добре, мога ли да ви отговоря така? Един и същия въпрос с различни нюанси. Герб и шанс. Така. Здравко Димитров, първо като човек, като приятел, като партиец, има пълната подкрепа на партията. За съжаление, вече като почва човек да се лекува много, има и болешки. Говорихме преди месец-два, може би, и повече, че довършва мандата, прави си пречиствателните станции, стадионите, детските градини, това, което са започнали, и си остава на работа в партията. Той беше и областен управител, така че не го мислете него. Това сме го договорили първо с него. Така и за кмета на Бургас, така и за кмета на София. Просто сега имаме много по-важна работа в тези дни, да помислим за държавата. Мислите ли, че ще в негово отсъствие ще кажа нещо, което не съм договорил с него, или не сме се разбрали, или не е по-негово искане? Не прибързах ти ли? Моля? Не прибързах ти ли? В смисъл? Ами, имам още цяла година, ви оповестявате вече. Да има втори мандат. А защо? Какво ще се промени в работата? Ми добре, значи не се едно, оставаме го след месец преди избори, ще кажем тогава. Това е несериозно.
работи на пълни обороти и както виждате, зад нас се виждат успехите му. Друго? А мислите ли за следващ кандидат? Какъв ще е, спортист, юрист? Айде сега. От стадионите в неделя, което беше толкова добре и се видя колко много е направено и се довършат. Излезе само темата за кмета. Така че няма днес да се вкарам пак в тази тема. Новина, произведете. Нали? Произведете. Темата за пробива при водната палата, това доста сътресения предизвика в града. Ето и преди. Ще има обществено обсъждане. Какво си решат пловдивчани? А ваш Това за надсвояване на моста ни беше. Това ми дойде на мене на ум, от като минах по него и си казах дали да го дигнете или от това си е ваша работа. Аз не... Не съм инженер, но не си че е възможно. Добре, Здравко, обърни се така. Я чакай, господин Борисов. В сряда Народното събрание прият три закона по плана за възстановяване и развитие. Другата сряда, живот и здраве, ще приемем още два. Като след първото заседание на правната комисия, което мина малко драматично, на вчерашното заседание всички закони се гласуват с пълен консенсус. Тоест, ние можем да постигнем консенсус и в правна комисия, и в парламента. И по наша обща преценка, ако имаме време до март месец, ще бъдат приети всички закони по плана за възстановяване и развитие и всички средства ще бъдат отпушени. Така че всичко зависи от разума на политическите сили, но по-ефективен парламент в последните години не е имало. Това ви го гарантирам. Браво. Това е факта. Аз за това съм оптимист. Какво да говорим? Какво да говорим? Е, старт метър, няма да говорим.